Здравейте хора, това е Get and the Magic на кратко BTM и днес ще покажа един доста интересен трик, в който имаме 4 полицаи и много жители на едно село. Но един ден, за жалост, един жител решил да убие човек, което наистина трябва да става. Ето. Излизате, трябва да стегне карта, но понеже аз нямам такъв, теглям него име. Това е неговата карта, който той е изтеглил. Но дори и той да се скрие в обществото, полицията трябва да го намери доста лесно. Как става това? Ето, първите полицаи заподозрели, намерили 3 заподозрени. Ето така. Полицаите намерили 3 заподозрени и решили да ги извикат в ареста. Ето, решили да ги извикат в ареста. Ето това били 3 заподозрени. Ето, този и този. И обаче младите полицаи успяли да продължат случая, извикали 2 старши. И те след адски много разследвания казали кой е убиеца. Ето. Как става този трик? Доста забавен, доста интересен. С история също е доста приятен. Но ето, сега ще разкрием как става. Трябва ни сте карти и да скараме 4 попа, които ще играят ролята на полицай. И можете да си измислите всякаква история. Аз си я знам тази. Доста интересно. И какво правите? Нали, историята там разказвате си както си искате и казвате на един зрител да изтегли карта. Ето това ще е картата, която зрителя е стеглил. Той пика. И той слага отгоре. Вие цепите някаква част, ето толкова да кажем. И ето тук може би е най-важната част от трика. Да разбъркате картите. Ето, не знам дали се вижда. Да разбъркате картите, обаче да запомните най-долната, защото като сложите, за можете да разберете коя е неговата карта. Ето, например, валя пика помним и слагаме отгоре. И тук също е доста важно подреждането на карти. Ето, тройката пика и валето пика са ето тук. И вие какво правите? Взимате първия поп и го слагате преди валето пика. Взимате втория, слагате го след валето пика. Взимате третия, слагате го след картата на носителя и четвъртия след следващата карта, която е на зрителя картата и следващата. И слагате там поп. И разказвате, започвате пак за историята, как имало 4 полицаи, те извикали, те намерили 3 заподозрени и решили да ги извикат в ареста. Ето ги. 3 заподозрени. Ето. И обаче не можали младите полицаи да разрешат случая и решили да извикат поп пика и поп кара. И може за завършък добро, някакси по-бавничко да го направите. И да излезе неговата карта победител. Аз пък излезе неговата карта убиеца. И може накрая малко по-бавничко да го направите, за повече драматизъм.
И това беше всичко от мен. В описанието ще има линк към нашата Facebook страница. И не забравяйте да се абонирате за канала Again and the Magic. И до скоро. Довиждане. Благодаря ви за вниманието.